Какво правите, бе? Нищо, ма да гледам филм. Ма идвам, мамиличка. Приятели, отивам само. Който сме? Днеска, хора. Аз учим да си взема водичка. Добре. Времето не е хубаво. Чак. Не, ще вали ли, ма? Ще вали утре. Утре, ако време вода не е хубаво. Не. Край. Ще трябва да си взема. Чакайте да ви кажа нещо. Отивам съм на завода. Ламда бичоти фанели, тениски, летни неща ще облика. Летне, ма. Добре, няма да ми казваш, ма. Бизон. Да. После. Приятел, затвори ми! Затваряй, ма. Затваряй, че ли си интересна. Коя е тесма? Ма коя е тая? Ма ти си като бизон. Мале, ама аз се отивам само по шила има тук. Да. Хора, забравих си телефона. Вземи го, ма. Чай да пусти малко музика. Добре, чакай, аз да се още малко. Сацикуруме, дут менга. Той аз съм искам. Аз съм Есап. Аде!